Здравейте! Както вече сте разбрали, BuildSoft ERP има нова версия, в която има доста визуални, както и функционални промени. В това видео ще ви запозная с най-важните от тях. Нека да започваме. Като за начало имаме ново меню с нови икони, както в ляво, така и в горния списък. Страницата за търсене е малко променена, като имаме бутон за разширено търсене или съкратено търсене. В съкратеното търсене са най-важните параметри, а именно номер на клиент, както системен, така и номер за EasyPay, име на клиент или фирма, полето е едно и за двете стойности, телефон, ЕГН на абоната или ЕИК, адрес или номер на услуга. Полето за адрес е променено по такъв начин, че водещи са цифрите или буквите на вход, етаж или апартамент, като по този начин може да цъкнете върху полето и от клавиатурата да изберете цифра, която да избере търсения от вас номер. Направихме сериозна преработка на всички теми в системата. Както обикновено, може да ги намерите в меню Оператори, Control Panel. Тук виждате стандартната тема Dark Blue 2024. Имаме две нови теми TS Dark 2024, подходяща за големи монитори, където светлите цветове създават дискомфорт. Имаме и нова тема TS Light 2024, която е подходяща за хората, които не обичат прекалено много шариния. Наблегнато е на сивите цветове. Нека да се върнем към стандартната тема Dark Blue 2024. Варианта нормално търсене и разширено търсене. В разширено търсене присъстват всички полета, които позволяват търсене, докато съкратеното търсене дава възможност за търсене на клиент по системен номер или EasyPay номер, по име на абоната или име на фирмата, телефон, ЕГН на абоната или ЕИК на абоната, адрес и услуга номер. Нека да разгледаме и обновеният списък на абонати, който вече включва стриктно подреждане на адреса на абоната спрямо услугите, които има, като например абонат номер 1 има един адрес и 4 услуги, абонат номер 2 има един адрес и 9 услуги, от които са показани само 8 от тях. Ако искаме да видим всички, трябва да натиснем бутона Покажи всички или да се върнем обратно с скри детайли. Абонат номер 3 вече има два отделни адреса, на които има две отделни услуги. Това означава, че ако абоната има стари адреси, на които вече няма услуги, няма да ги виждате в този списък, както беше до сега. Те ще се виждат вътре в абоната. Това може да го покажем, когато влезем в абонат номер 1. Имаме бутон Покажи всички адреси. В случая на адрес Варна няма нито една услуга. Връщаме се отново абонати списък. В отделна колона имаме стойност изтичана, което показва датата на спиране на услугата. Услугите на абоната са маркирани в различни цветове с цел по-лесна ориентация. Синият цвят показва активна услуга, червеният цвят показва спряна услуга, оранжевият цвят показва услуга, която е изтекла, но все още не е спряна. Такъв тип услуги обикновено имат няколко дни търпимост и се спират с закъснение. Розовият цвят показва услуга, на която и остават 3 дни до спиране. В дясно показва специални операции с абоната, като промяна, календар, плащане и история на продажбите. Ако застанете с мишката върху всяко едно от тях, ще видите и описание на операцията. От тях, срещу всяка една от услугите, се показват специални полета в зависимост от услугата. Например, за интернет с PPPoE виждаме юзернейма за PPPoE, който може да бъде тъмнозелен, като този цвят, което означава, че услугата не е активна, или светлозелен, като този цвят, което означава, че услугата е активна. От нея имаме услуга, която е със статичен IP адрес, който е означен по същия начин. Светло-зелен означава пинг до абоната,
Тъмнозелен означава няма никакъв пинг до абоната, като този цвят. Като тук цвета може да бъде и оранжев, което означава, че няма пинг до абоната, но има ARPing. Нека да разгледаме картона на един абонат. Влизаме в абонат номер 1. Както обикновено, най-отгоре е номера на абоната, така наречения системен номер. Той може да бъде видян в заглавието на таблицата или горе на оранжевия бутон. След това имаме трите важни бутона за обединяване, свързване и промяна на абоната. След това виждаме неговата група, име, брой адреси и самите адреси. Както преди малко споменахме, излишните адреси, тези на които няма услуги в момента, са скрити и могат да бъдат видяни с бутона "Покажи всички". Следват телефоните на абоната, както и няколко детайла, като абонатен номер, активация на EasyPay да или не, последна промяна и дата на създаване. Ако операторът има съответните права, той може да смени абонатния номер с бутона "Смяна", където може да запише нов номер или да изисква генериране на изцяло нов номер. Това става като се натисне бутона "Смяна" и на мястото на номера се запише 0. По този начин системата генерира изцяло различен 10-цифрен номер на абоната. Една от последните новости на доста важни места в абоната има линкове, където ако натиснете с мишката, автоматично правите операция по копиране на номера в паметта на компютъра, така наречения клипборд. Нека да разгледаме сега и услугите на абоната в долната таблица. Новото тук е, че имаме брой активни услуги, брой спрени услуги, брой прекратени услуги и съответно бутон за добавяне на нова услуга. Услугите са в същия цвят, както в основния списък на клиенти: син цвят за активни, червен цвят за спрени. Спрените услуги имат описание в дясно по каква причина са спрени. След това е така наречената дата на поръчка, начална дата на услугата. След това имаме бутон за спиране или прекратяване, дата на изтичане, на тази дата услугата ще бъде спряна, и специални параметри на услугата. Например, за услуги с интернет PPBoE имаме юзернейм, за услуги с статичен IP адрес имаме IP адрес, за кабелна телевизия примерно имаме номер на приемник и така нататък. Част от новите промени е системата за спиране и прекратяване на услуги. Спиране на услуга се прави чрез бутона "Спри". След това имаме падащо меню, което ни позволява да изберем операция спиране или прекратяване. В случая аз ще избера спиране и след това избираме причина за спирането. Аз ще избера неплатени такси. При натискане на бутона "Запис" се получава спиране на услугата, до нея получаваме причина за спирането, но тъй като услугата е платена в бъдещето, системата ни дава право на пускане в последствие, бутон "Пусни". Това се появява на услуги само които са платени. Ако услугата не е платена, както долната услуга, няма такъв бутон. При натискане на бутона "Пусни", услугата се активира обратно. Нека сега да разгледаме прекратяване на услуга. По същия начин бутона "Прекрати", тук предварително е избрана операция прекратяване, единствено трябва да изберем причина, тъй като аз ще избера административна причина, натискам бутона, услугата е прекратена. Друга нова промяна е добавянето на услуги. При натискане на бутона "Добави нова услуга", вече виждаме само главни услуги в менюто. Тоест всички второстепенни услуги, които могат да бъдат закачани към други услуги, се добавят в последствие. Нека да направим един тест. Избираме група интернет, услуга интернет PPBoE. Добавяме. Както обикновено услугата е нова, червена, защото е нова услуга. Влизаме вътре в нея, където имаме допълнителни услуги меню с нов бутон "Добави". Тук от падащото меню можем да изберем вече група интернет добавки и да си изберем услуга реално IP. При натискане на бутона "Добави", тази услуга се закача
Тя се вижда с по-малък шрифт от главната услуга и малко по-вдясно в менюто. Нека сега да разгледаме техническите параметри на една интернет услуга. Както преди малко споменахме, срещу всяка услуга в дясно имаме технически параметри, които показват статуса на услугата. Ще разгледаме услуга с IP адрес, което означава при светло-зелен цвят, че услугата има пинг. Ако е тъмно-червен цвят, означава, че до услугата няма нито пинг, нито rping. И ако този цвят е оранжев, означава, че до услугата няма пинг, но има rping, т.е. ние все пак виждаме клиента. Нека да влезем в една такава услуга. При натискане на име на услугата имаме забавяне от около 3 секунди. Това е така, защото тази услуга е на PON, съответно системата изисква информация от OLT сървъра, за да ни покаже нива на услугата, състояние, тип на връзката, вид на уното, порт и платка, на която е свързано и така нататък. В същия момент системата прави и ping-rping към IP адреса, за да види дали той е активен и съответно да ни даде информация за това. Това забавяне може да бъде избегнато, като се превключи режима на запитване на устройствата на ръчен вместо автоматичен. Нека да покажем как става това. Ако искаме да избегнем горното забавяне, отиваме в меню настройки, Pinger и оттам Ping IP статус, вместо ауто избираме Manual, което означава ръчен режим. Натискаме бутона запис. След това отиваме в меню PON Setup. В меню PON Setup намираме частта Smart OLT API Setup и избираме Smart OLT Auto Status вместо Auto на Manual и натискаме бутона запис. Връщаме се обратно в нашия абонат номер 1 и вече при натискане на услугата имаме моментално зареждане на страницата. Нямаме забавяне за отваряне на PON частта, нямаме забавяне за определяне на пинг статуса на устройството. Ако искаме да видим едното от двете, избираме бутона статус за PON. Ето статус на PON настройките и съответно статус на IP адреса на абоната. В случая е зелен, защото има пинг. По този начин може да избегнете големи закъснения при бърза работа с системата. Друга важна промяна в системата е при всички полета за избор на дата е премахнат бутона, който показваше календар. Вместо това, при натискане в полето, автоматично се изважда този прозорец, където може да изберете съответната дата или да изберете днешна дата или да натиснете бутона затвори. По същия начин имаме и падащо меню с месеци и години за по-бърз избор на далечна дата. Минаваме на модул Организатор, където има изключително много промени. Започваме с настройките, това е за администраторите на системата. Първо отиваме в настройки изпълнители. Тук виждате всички изпълнители в системата, които всъщност са оператори, както и така наречените екипи. Това са сборни групи, които служат за специализирани задачи. Те могат да бъдат добавени, променени или изтривани от меню настройки изпълнители. Минаваме към настройки работно време, където можем да зададем начален час сутринта и краен час вечерта, за който ще се изпълняват задачите. Също така, тук можем да зададем и продължителност на минимална продължителност на една задача. Тя може да бъде от 15 минути до 1 час. Преминаваме към настройка на задачи и техните групи. Групите не са задължителна част от настройка на задачите, но са препоръчителни, когато имате голям брой задачи. Така те ще ви улеснят при избор в падащото меню на правилната задача. Настройката на групите е елементарна. Единственото, което имат е име. В случая група телевизия. Да разгледаме една задача и нейните параметри. Задача интернет авария. Името на задачата е кратко описание за какво ще се използва тази задача.
Групата, ако има такава, указва към кой тип задачи спада съответната задача. След това имаме две стойности – предупреждение и краен срок. Тези стойности могат да се използват в последствие за различни видове справки. Стойността предупреждение указва след колко минути при добавяне на задачата и никаква активност по нея, тя да бъде изпратена към диспетчер като аларма, или след колко минути при добавяне на задачата тя не е изпълнена в срок, съответно да се изпрати аларма към диспетчер, който да я провери. След това имаме няколко полета. Редактиране, което указва кой има право да прави корекции по задачата. Под редактиране се има предвид смяна на основни параметри на задачата, като изпълнител, дата на изпълнение, описание на задачата и съответно заглавие. Опциите са всички или този, който е съставил задачата плюс администраторите, само администраторите или абсолютно никой. Тоест при добавяне на задачата никой няма право да я редактира. Следващото поле е заключване, което указва кой има право да заключи задачата. Съответно могат да бъдат всички, този, който е съставил задачата и администраторите или само администраторите. Имаме нов статус на задачата, наречен завършена, който е междинен статус и може да се използва, като се даде на техниците при приключване на задачата те да не я заключват, а да я завършат. Така задачата може да отиде на следващ етап за проверка от диспетчер, който допълнително да я заключи. Този статус по подразбиране не е включен и може да бъде активиран през това меню. Последната опция коментар указва дали към задачата ще има бутон за добавяне на коментари. Новост в меню Организатор и новото изобразяване на задачи за дата. Тук вече можем да видим абсолютно всички изпълнители и всички задачи за деня с едно натискане на мишката. Дори и тези задачи да са от различни екипи за един и същ час на деня. Организаторът вече позволява изпращане на задачите не само по имейл към операторите, но и през Telegram. Как става това? Първо, трябва да отидете в меню Оператори, да изберете всеки един от операторите и на полето Telegram Chat ID да запишете Chat ID на съответния Telegram Application на изпълнителя. Нека сега да отворим една задача, която е избрана за този изпълнител, на когото току-що добавихме Telegram Chat ID. Вече имаме освен бутон имейл и бутон Telegram. Добавили сме възможност да се запише специален текст във всяка една услуга, който в последствие да се използва при издаване на фактура. Тази опция може да се използва за корпоративни клиенти, които имат изискване за основанието на фактурата. Нека да покажем как става това. Клиент номер 1, услуга номер 8, интернет PPPoE. Втори ред, детайли за фактура. В случая няма, което означава, че системата ще вземе името на услугата интернет PPPoE. Натискаме бутона промяна и изписваме текст интернет по договор 123 от дата 1 януари 2024 година. Натискаме бутона запис. Нека сега да издадем фактура на тази услуга за този абонат. Бутон плащания. От падащото меню избираме 8 дни за 8 лева. Избираме в брой и въвеждаме. Така имаме продажба за 8 лева. Сега ще влезем в меню фактури и срещу тази продажба ще натиснем бутона издаване на фактура. Получихме фактура с номер 1009. Нека да я разгледаме. Както виждаме, основанието на фактурата вече е интернет по договор 123 от дата 1 януари. Малка, но съществена добавка в меню Търсене 2 ви позволява да изберете много по-бързо правилната опция от списъка, ако започнете да пишете това, което търсите. В случая, ако имате много IP мрежи, то при търсене много по-лесно бихте избрали правилната.
За администраторите сме предвидели нова опция Client Force Debt 2, която прави задължително плащането на задълженията при клиенти, като позволява плащането и на услуги. Тази опция не важи, ако имате права за изтриване на плащания. Нека да покажем как работи. Избираме клиенти и отиваме на плащане на един клиент, който има задължения. В случая този клиент има задължение за отсрочка 2 дни за 60 стотинки, като долу има 2 услуги. Сега ще пробвам да платя една от услугите за един месец в брой. Потвърждавам и получавам предупреждение, че трябва да отбележа задължението. Отбелязвам го и правя втори опит. Ето, плащането мина успешно. Ако клиентът има повече от едно задължение, системата ще накара оператора да избере всички от тях, преди да позволи по-нататъчни операции. Това беше всичко за днес от мен. Не забравяйте да проверявате редовно бутона новини, където ще видите най-важните промени в програмата. Тук ще намерите и линк към видеото, което сме подготвили за тази версия, понеже промените бяха доста. Пълен списък на промените, както обикновено може да намерите в бутона помощ, където е описана всяка една промяна. Не забравяйте да се абонирате и за канала ни. До скоро!